Може ли? Може ли? Може ли? Когато искате, може да ги... Има ли звук? Втори въпрос, който знаете, често поставяме, той не е в компетенциите на министъра, а на КЕВР, е за това цената да остане поносима. Поскъпването с над 40 на 100 от юли месец, което бе прокарано от предходния председател на КЕВР, всъщност те първо ще се усеща от софиянци и ние настояваме пред държавата да се въведат такива компенсаторни механизми, каквито има за електрическата енергия, за горивата с 25 стотинки за литър, така че в крайна сметка поскъпването да не бъде за сметка на хората. Това е позицията и на Общинския съвет, и на кмета от самото начало. Имаме и още една важна новина, с оглед и настояването на министъра, да съобщим, че е вече факт реструктуриране на задължение, погасяване на задължение, подписване на договори за над 680 милиона лева, които Топлофикация дължи на Българския енергиен холдинг и на Булгаргаз, които пък Топлофикация има да получава от държавата като компенсации, така че сме изготвили и са подписани споразумения за прихващане на този дълг, за да може дружеството да поеме глътка въздух. Още веднъж благодаря за съдействието и за конструктивния диалог до тук на колегите от различните политически сили в Общинския съвет, на кмета за инициативата и за настояването от месеци по този въпрос и разбира се на министъра, в чието лице най-накрая виждаме някой, с който може да водим конструктивен диалог, който е крайно необходим не само на София, а и на цялата енергийна система на страната. Господин министър. Здравейте. Значи искам да потвърдя казаното от председател на Общинския съвет. Работната група работи много интензивно и както виждате, само за няколко седмици имаме значителен напредък. Целта, както и на Министерството, така и на Общината и Общинския съвет е оздравяване на дружеството и неговото развитие. Тоест, работната група работи за дългосрочно стабилизиране и подобряване дейността на дружеството, като крайната цел е модернизация, внедряване на нови технологии и подобряване на ефективността. В момента сме фокусирани на тези спешни мерки, свързани с прихващане на задължения и решаване на проблеми с паричния поток, но това са само междинни крачки. Крайната ни цел е едно дружество, което да може да работи самостоятелно, без постоянна необходимост от помощи, да осигури топлинна енергия на софиянци на оптимална цена и да може да функционира на практика на пазарен принцип. Работата на групата продължава, очакваме в следващите седмици да доработим останалите части от проекта по стабилизирането и развитието на дружеството. И веднага, щом имаме резултат, ще ви информираме какви са следващите стъпки. Благодаря ви. Само нещо да допълня. Защо е толкова важно за нас да има диалог с държавата? Защото бездействието на предходното правителство струва на софиянци 480 милиона лева. Това е поскъпването на природния газ от миналия септември до днес, който остана некомпенсиран по никакъв начин. 480 милиона лева пряка щета заради липсата на адекватна държавна политика. На това трябва да се сложи край. Точно от една година ние апелираме това да се случи и се надяваме, полагаме усилията и ще държим отговорни и колегите от държавните институции, за да се намери справедливо решение, което не обременява софиянци. Казвате до края на годината, че е всъщност включен този договор за доставка? На следващата година. Имаме до края на тази година. Договорът новият влиза в 7 часа сутринта в сила на 1 януари 2023 година за цялата следваща година. Тоест, мисията е изпълнена. Какво се случва с останалите задължения на Топлофикация? Знаем, че над милиард лева дължи. Както казах вече, 680 милиона от тях ще бъдат прихванати, така че да се облегчи състоянието на дружеството и вместо държавата да плаща на дружеството, а дружеството на държавните компании, директно те ще получават средствата в съотношение 20-80%, Булгаргаз и БЕХ. А иначе дългосрочното решение е модернизацията, която бе припозната от държавата, стъпките, които сме направили до тук,
са, и получихме уверението, че са правилните. Имаме доклад на Black & Veatch, знаете, за модернизация, за изграждане на нови мощности. Това е правилното стратегическо решение. Междувременно обаче необходимостта от компенсации е крещяща. Тези 480 милиона лева за една година при вече по-високи цени на природния газ са доказателство колко вредно може да бъде бездействието на държавата.